Печовечни шмеци, четвърта част. Взимаме един скушмало за Рекс. Кучето ми. Даръчен комплект. Само 10 лева. Направи 2,50. Така по-евтини каишки трябва. Телка за хранене, защото ми прави всичко на лайна. Един гламур за Рекс. Санчепчка на пампици. Климче. Не, няма да го взимам. Какво взимам? Имаме по литература. Трилната братя извънната ябълка. Но одялци. Рождения ден на Рекс. Малко черно и бяло. Сини шопчици. Чисто злато тук. Заложната къща. Такова. Унакова. Едни такива. Едни унакива. Да. Черно море и шипатреп. На море пият кръвта на Спартак с тази чаша. Чаши. Че мека корда. Бяла мека корда. Чакайте 5 часа след това чудо и гримовете. Моля.